Какво правим, когато пациентите ни, които искат да си направят епилация, са с тъмна кожа? Преди всичко дефинираме колко тъмна е кожата. Дали тя все пак почервенява на слънце или директно потъмнява. Често пъти измерваме пигментацията с специфичен уред. Понякога кожата на тялото е една, а кожата на областта, в която трябва да направим епилация, е по-различна, по-тъмна. В такива случаи ние адаптираме лазера към конкретната ситуация, като използваме предимно Nd:YAG лазер и настройваме специфично както продължителността на импулса, така и интензитета, с който работи. Космите по тялото са различни видове. Тези, които виждаме, се наричат терминални или плътни косми. Тези, които не виждаме или виждаме под специфично осветление, се наричат велус или мъховидни косми. Особеността на велус космите е, че те могат да се трансформират в терминални, да станат видими. Когато станат видими, ние лесно можем да ги премахнем с лазерна епилация. Когато обаче са мъховидни, се изисква много специфична настройка на лазера или съвсем нетрадиционен подход с избор на друга машина, друг лазер. Защото мъховидните косми се повлияват с дължина на вълната, която е такава, че не може да проникне достатъчно дълбоко в кожата, за да унищожи техния корен. От друга страна, ако работим с лазер, който прониква достатъчно дълбоко в кожата, той пък не въздейства на тези мъховидни косми. Затова при всеки пациент е предизвикателство да намерим точните параметри, които действат, но хубавото е, че в голям процент от случаите успяваме.